само за избрани, тук е само с покани, автор парти за големи и за най-освободени. Тук е нощният елит, тук е екшен без лимит, не салфетки, а пари ще се хвърлят до зори. На-на-на-на-на-на-на. Ама-на-ма-на-ма-на-ма-на-ма-на-те, хайде бизнесмените. Ама-на-ма-на-ма-на-ма-на-ма-нам, хайде най-големите. Ама-на-ма-на-ма-на-ма-на-ма-те, хайде надарените. Ама-на-ма-на-ма-на-ма-на-ма-нам, дайте и ще вземете. На бучки, палави случки и няколко смучки. О да, байла чикича, байла чикича. Малки сладки пепеляшки, кой размер са вашите чашки? Доктор Ренчев е велик, парно ги е много шик. Господата са щастливи, щом жените са красиви. Не салфетки, а пари ще се хвърлят до зори. На-на-на-на-на-на-на. Ама-на-ма-на-ма-на-ма-на-ма-те, хайде бизнесмените. Ама-на-ма-на-ма-на-ма-на-ма-нам, хайде най-големите. Ама-на-ма-на-ма-на-ма-нам-те, хайде надарените. Ама-на-ма-на-ма-на-ма-на-ма-нам, дайте и ще вземете. Хайде бизнесмените. Ама-на-ма-на-ма-на-ма-на-ма-нам, хайде най-големите. Ама-на-ма-на-ма-на-ма-нам-те, хайде надарените. Ама-на-ма-на-ма-на-ма-на-ма-нам, дайте и ще вземете. Ама-на-ма-на-ма-на-ма-нам-те, хайде бизнесмените. Ама-на-ма-на-ма-на-ма-нам, хайде най-големите.